Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят инсърджанти срещу RPG-та и въздушно сумо. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на GTA, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Мале, имаме лекарка в отбора, въй! Да, много готин аутфит между другото. Интересно, че е само една жена в отбора. Колко искаш, бе? Няма да стигне за всички. Окей, аз съм с зеленото. Крадец, искам да ти кажа, че си от отбора на губещите. А, бе, да ти. В кой съм в отбор? На губещите. А, да ви. Турбо? Брат, ко ме направихте, бе? Не! Мале, аз си тръгвам. Мислих, че ще бъде лесно, то се оказа ужас. Ай, това ще боли. Ай, поем четворката, браво, по. Така, с човек по-малко. Ай, по-тукво, ай, е, тукво. Какво смеш, че правиш, бе? А, така, браво. Не. Ох! Пете го. Васе, я пак. Ай, те започнаха и първи. Горе. Айде, де. Но! Умря ли, бе? Уцелях! Крадец за тя. Как си жив, бе? Уцелях! А, не. Няма да живе. Човек, бях на ръба и моя герой като стана, почна да пада и аз. Брат, да ти имам и героя да ти имам. Може да не е Junior G. Не! Какъв Junior G, бе? Виж го какъв е моя. Не, съм уби се. Ние съм уби се. Ей, това да се чува. Ми, нямате шанс. Чакай. Да, ако беше умрял, когато аз те бутнах, можеш и да имаме. Е, нали умах сега, стига рева. Ох, стига се самоубивахте. Айде, аз съм убил. Ние ще спечелим, защото се самоубиват. Ма те се самоубиват в мен, бе, брат. Имаме Pro Implosion и Short горе, така че... Да изсъхна. Ах, гадове, мръсни! Васе, усещам, че още ме гледаш. Казвай да се махнеш. Айде, монстъре, стискам ти палци. Не стискай нищо. Стиснимо от главата. Абе, я казвам ти нищо да не стискаш ти. Браво, идея. Ленс, назад. Шут. Давайте, убийте го. Браво, бе. Едно в едно. Не, бе, говедо. Про. Спокойно бе, оцелен съм два пъти, бе. Четири пъти може да го ме удари това. Не натам, защо към тия? Брат, защото няма да обикарам с кола на един удар, ти отли си. Това беше близко. Добре, убиваш го! Убиваш го! Аре, монстър! Заклещих се на нещо, човек! Браво бе! Yes! Бро, мале! Кво стана бе, крадец? Как бе, монстре? Човек пред този инсърджент е... Няма, бро, ми... Имаше някаква невидима стена и вмикали се за къщата пред... Монстъра го уби като го прегази по крачето. Това много ми хареса. Значи аз трябва да ги газа по 100 пъти, а той само го докопне. Брат, на моя екран го сгазих директно от цялото му тяло. Абе, вързам с мъкнити. Сигурно, крадец. Кога си виждал монстъра да клъчва? Винаги. Аз не помня кога не съм. Дайте таргет на един. Айде, ето си, на вид съм. Таргет на един. Ето там. Къде? Който е? На зеления. Давай зеления. Давай по зеления! Как ще... Удри, мали! Много хора! Качи ли се някой? Не се. Ох, мале... Ами, вече мисля, че няма как да стреляме само по един. Те се разпръснаха твърде много. Някакъв тука идва. Ето, оранжевия бой! Ей, пропуснахме го. Той е черния тука, не скочи. Ей, тука един от тука. Имплейжера. Крадеца! Ех, убих само един. Мой по тоя! Беля. На един ударе крадеца! Къде е крадеца? Не! Да ти е гадно. Брат, аре, гърмете го!
Така, давайте, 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 давайте всички. Мали! Наведнъж! Оцелен съм. Айде, изащи ги! Помощ! Когато слага живее. Помощ, аз! Оцелиха ме преди да тръгна. Гадове! Турбо! Турбо би бръмбара, браво. С богом, Турбо. Вау, вау. Ах, вече сме 4-ма. Това е лошо. Вие гадове, мръсни разкарите се от тука. Ох! На един хит, на един хит, на един хит е. Газ, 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 газ. А, кой е това, бе? Денирам. Дай. Бийте го. А, не, не, не го бийте. Аз ви казах, че тази дредба въобще не ми хареса. Той е друга пич, трябва да тръгне заедно с мен. Ох, оцелих, Васил, мале. Не, не си мисля. Взех какво прави. Привличам вниманието, брат. Бягам. Уби, давай, давай! Тоже съм уби! Yes, съм уби се! Така, имаме напредък. 4-ма сте. 4-ма 2. Айде! Сега какво правим? Как ще действаме? Не трябва да го губим. Би с тактика и без тактика по същата работа. Абе, я, млък. Губите, абе и фро. Няма как да обуздавате 10 хулигана също. Ама вие сте твърде много, бе! Твари мръсни! Гледай какво става тука! Разкарайте се! Ах! Някой качи ли се? Гадори! Като някой паяци сте! Никой не успя да се качи за наш късмет. Ето е тука пич обръща. Мале! Ох! Това беше близко. Ето ще го целя, ще го целя! Не, не, не успях. Така, идва! Брат, нека мен, нека мен! О, се убих! Убих двама с мене, убих двама с мене. Хайде, трябва да го спечелите. Брат! Добре! Добре! Не знам как оцелях тук! Турбо! Бой! Шортлинка! Лошо! Лошо! Бой, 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 бой! Колко останаха, бе? 3-ма. 4-ма. Аре, бе! Мъртъв, мъртъв! Така, бием ги, бием ги, бием ги! Оцелен! Дай, дай! Удри по фрото! Как не умря, бе, човек? Пет изстрела! Найс, найс, найс! Пет бяха, да. Не, това му помогна! Бяга! Какво се случва с героя ми? Турбо, как оцеля, бе? Мален... Турбо! Им прежда ни губи. What? Ох! Бой по тоя, два пъти оцелен! А, така, браво. Гад проклета, гад проклета. Чай ти махнем от правата. Убих го! Убих го! Отмъстих за тебе, Турбо! Ах, той го пропуснах обаче. Не! Пасил е сам. Сам ли съм? Трябва да изи. Сам срещу двама. Това е найс. Виж как ги разиграл. Не. Не! Не, защо? Ооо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 о
Брат, стига бе, стига бе! Какво съм ви направил? Монстър ни напусна и загубихме силата си. Браво бе, Чарли. Дениан загина. Чарли загина, супер. Самоубиец. Его и Васил. Той се качи. Ей, той е тук! Убийте го, убийте го!
Падна ли този, бе? Да, падна, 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 падна! Yes, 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 yes! Айде! Това е мръсно! С тия коли, бе. Аз имам чегата. Имаме усмивчица. Кога някой падна? С обстановката. От вашата ли? Така, на къде да тръгнем? Хайде насам. Какво е това тук? А, там сте на трол, бе, някаква друга кола. Окей. Чакай, чакай, аз не мисля да губя време. Тръгваме към тях. Удри! Давай, давай! Беже, нематка да го бутнем това, на Антонов. Айде. Турбо! Давай, давай, давай. Пази се от Чарли. Дайте по нинджата, по нинджата, по нинджата! Карма! Падна, падна, yes! Блъснахме го. Така, Чарли е сам, Чарли е сам! Идва подкрепление! Фрото! Фрото скача! Забивка! Не, паднах! Yes! Yes! Умри, гад такава! Крадец! Тук реално сме се събрали нашият отбор. О, а така, дай, пада. Не, не успя. Ах! Хайде отбор, внимателно и предпазливо, моля ви се. Мале... Кой падна, бе? Моя как щеше да се хвърли? Ох, ама те рампите тук са твърде мънички. Фрото как дебне! Някой да се изстреля към него. Той тръгна, той тръгна! Рампа! Ето го! Къде се заклещи? Бой по Фрото! Бомба! Бой! Това гадно нещо! Майко! Не! Мини под мен, бе! Мини под мен, Чарли! Крадец! Чарли, бе! И крадеца върхлита! Идвам да помагам! И още един! Мале, тук станахме много! Стана пренаселено изведнъж! Така, рампа за този! Не успя да падна! Ай, по-жълт е, защото е много жълт! Абе, не, бе! Какво като съм жълт? Браво! Браво! Така... Турбовото! Чай, това е наш, аз защо го блъскам? Чай, не! Yes, майка, yes, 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 yes! Майка, това ми хареса! Браво, крадец! Не! Сега ще паднеш! Сега ще паднеш! Стигнем до остров. Yes! Yes! Фро, падай бе, гад мръсна! Блъснете го! То слез от колата! Какво стана, бе? Не се паднеш? Защото с врото... Окей... Опала, пак тази усмивка не ми е на късмет. Нинджа, бягай, бе. Хайде, приятелю, по-бързо. Фрото идва за мен, така ли? А, на здраве, крадец! Мерси. Така, давай, карай. Няма да чакам те да дойдат, аз ще отида при тях. Крадец, гаден! Бой по крадеца! Бягай! Аз и да бягам, а? Ууу, шортлинка се показа от някъде. Ей, гад. Не! Не, моля ви се! Не дейте ме, деца! Не дейте ме! Защо го е, защо? Атака. Ще играя под напрежение. Ако загубим, дърпаме това нещо. Като куче съм в момента, с намордник. What? Добре, това ми хареса. Мале, аз така почти не мога да говоря, защото ми гъделичка гърлото. Въй! Ау, ужас.
Ау, каква рампа! Ай, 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 замина си! Замина си и то много добре се замина. Айди, крадеца! Бързия! Давай, крадеца! Давай! Айде, Сашко, като ме буташ! Абе... Ах, как оцеля? Не! Лутайте, Сашко! Атака! Ай, са, Васил! Няма мен! Не! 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 Мухнете ми! Не, бе! Чакай! Бутайте го, бе! То слезе! Абе, не, бе! Газете го! Взяште го! Газете го! Не! Трубопази се! Чакай! Наш те сгази! Наш! Тимки! Браво! Наш те сгази! Какви са отборници само? Абе, тука нещо стана много пренаселено, бе! Крадец! Какво правиш над мена? Атака, рампичка! Айде, Василе! Давай газ! Давам! Внимай, че... Бутай, атака! АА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  Ох, мале, не мога да повярвам. Днес имах ужасен късмет, но въпреки това беше забавно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!